назад и 3 пъти напред. Надясно, наляво, напред, назад. 1, 2, 3. Ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Дясно, ляво да виждам. Напред, назад. 1, 2, 3. Ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Дясно, ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Дясно, ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Дясно, ляво, напред, назад. Готови ли сте за второ ниво? 2 пъти надясно, 2 пъти наляво, напред, назад. 1, 2, 3. 2 пъти надясно, 2 пъти наляво, напред, назад. 1, 2, 3. Сега 4 пъти надясно, ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Дясно, ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Дясно, ляво, напред, назад. 1, 2, 3. Благодаря ви. Няма да ви извинявам. За мен беше много приятно. Ще си